Здравейте и добре дошли в един нов клип, където днес ще играем Minecraft паркур пирамида. Докъдето стигнем, нека да започвам. Как да играеш? Че аз имам и малко рейдж бейти. Но да, в смисъл, Minecraft е доста приятна игра. Добре, това е много яко и тук не знам защо ме кефи толкова. Тук трябва да паднем ли? Добре. А тя само те пити. Така, втори опит. Изобщо тук се падна. Тя. И надявам се Хари да стигнат. Не знам колко време ще отнема да стигнат тия клипчета до него, обаче имам чувство, че Хари изобщо не му пука, че му пише не искам да го изкарвам лош или нещо, обаче аз му писах под 3 от видеята. Да, не звучи много. Писах му по Инстаграм, че съм му писал от друг акаунт. Вече почвам да си мисля да му пиша. И човека просто обяснява в някои негови клипове как отговаря на хора. И какво, брат? На мен що не ми отговаряш? Не искам да звуча гадно, въпреки че сега звуча гадно. Обаче Хари, брат, моля, в смисъл, толкова много искам да... Аз ще му кажа плана, то не е нещо парично свързано. Защото Хари губи много вилари, много лайкове и всичко му е едно изгубено, сговнено и аз искам да му помогна, обаче той явно... И може просто да не ги е видял, да аз не искам сега да... Тук да обръщам всичките срещу него. Човека е след сега. Аз още нямам работа, но той има. О, не. Тя трябва да правим спидрън, като лавата се потига нагоре. Не е един блок. Добре, това ще ни вдигне много. Така. Майко, бързляти. Той ми изкарка. Лава кап. Добре. Продължаваме напред. И да, общо взето е това от Хари. Просто много искам да му кажа едни неща, които наистина са важни за неговия канал, които той ги е правил, вече не ги прави. И това хората просто повече го харесват. Искам малко да го вкарам в час, защото пича просто не разбира, че се разваля малко или много канал. Не искам да го виждам и още го гледам. Нямам предвид, че аз съм спрял и затова се е развалил канал. Просто нещо се усеща паднало. Нещо, което не трябва да е така. Се усеща. И аз на него искам лично да му го кажа. Няма сега да го казвам на видео тук. Едва ли той ще види това видео. Аз съм му рекламирал
акаунта. Не точно рекламирам. Но да, защото така първоначално се опитах в края на моите клипове да показвам и неговия канал, въпреки че аз не съм много известен ютубър, но все пак някой, ако от моите гледащи не знае Хари, да го гледа, обаче това не се получи, тъй като на мен най-гледаното ми клипче е 200 и колко. Не знам, сега ще ви излезе на екраните. Обаче да, аз не съм някакъв много грамадния ютубър с много грамадния сет и всякакви подобни глупости. Ай ми ни го е, пасмай. И просто искам да помогна на Хари, защото аз съм израснал с този човек. И искам да направя това, което той е направил за мен. В смисъл, как да ви го обясня? В смисъл, не точно да направя това, което той е направил за мен, а искам другите хора, които не знаят Хари кой е, или гледат Хари сега, но не са го гледали Primal. Искам новите му клипове да са като старите, т.е. тези, които не са мои набори, или мои набори, които не са го гледали, да могат да му гледат новите клипове, такива каквито аз ги гледах, да ги усещат такива каквито аз ги усещам. И общо взето това искам да му кажа и да му предложа не спонсорство, как да го кажа, да му предложа като да сме заедно, в смисъл, звучи много странно, много кринч, да сме партньори. Добре. И да играем заедно видеоигри, защото хората обичат дулта, не обичат. Да, за Майнкрафт клипчета добре, обаче хората по принцип, което Хари сигурно знае, или сигурно е ясно. Добре. Обичат да слушат разговори между двама или повече. Не обичат да им се говори както сега аз ви говоря на вас, например повече като клипчетата с Neway, защото Neway ми е доста близък приятел. Той сега 5 дена ми отговаря на съобщенията, аз малко съм се притеснил за него. Но не знам сега. На последното ми клипче Neway е оставил лайк, така че да. Мисля, че е добре, обаче пак, ако той гледа това клипче, много бих искал да му кажа да ми звънне нещо, да ми пише добре ли, защото мен почва да ме плаши така. Но да, Neway, ако гледаш това видео, даже аз в началото на клипчето ще сложа Neway, пиши ми, добре ли си, защото не, ще сложа, ще измисля там. И да, взето е това. Но да, не мисля, че нещо му има или нещо е станало. Не си мислете, че нещо е станало между нас с Neway. И тук се опитвам да се правя интересен. Какво е станало с Neway? Няма клипчето от много отдавна с Neway, знам. Не ми харесва. Опитвам се да му звъня. Бях му писал, че ще правим клипове. И той не ми писа обратно, като му писах и звъннах. И си казах, този пак има някаква работа. И да, общо взето, се надявам да ми пише или нещо. Защото не е забавно. Но да, като цяло ние с Neway нямаме някакви спорове. Ако бях паднал в лавата, ще да стане голям рич. Но да, като цяло с Neway нямаме спорове, едва ли много ви интересува. Едва ли сте забелязали
нещо ми интересува, но да. Anyway, не сме се карали или нещо. Даже сме много много говоря, малко играя. Такова. Ама пинки. Добре. Не сме се скарали или нещо. Даже наскоро станахме доста близки. Обаче, видя, че е лятна ваканция и той не ми пише нищо. Не сме се извънкали ни един път през лятната, което почва малко да ме плаши. Всъщност, писали сме си, ама тогава бях на море и той ми писа... Не, тогава бях на училище. Той ми писа какво е било при една много гадна учителка. Добре, и ние какво правим тук? Това съм на български, добре. И да, като цяло Нюей е някъде изгубен. Един Господ знае къде е Нюей. Аз не знам къде е Нюей. Плашиш се да знам къде е Нюей. Но едва ли му има нищо. На последното ми клипче, което качих вчера. Защото лятото му обещах да съм по-активен. Защото до рождения ден клипчета, нали, на канала нямаше почти никакви. И бях с отсъствие от 3 месеца, нещо от сорта. Което е много лошо за един ютубър. Въпреки че аз нямам никакви доходи от това и го правя само за да се радвам тук с вас, да гледате, да има какво да гледате. Но бих искал да имам и доходи, за да, например, да си купя някакъв по-хубав микрофон, въпреки че аз имам събрани вече пари. Но да, като цяло нямам професия ежедневна. Да, помагам тук да ме е за някъде. Моя лична работа. Ако някой го интересува в коментарите му да пише, но да, не бих си споделял личния живот, ако никой не го интересува. И да, общо взето е това. Цяло. С Нюей имаше един сървър, много исках да качвам на него. Имаше един Боримир, той е пълен педерас. Без извинение. Да, той е много добър на Rivals. Да, и той е голям гадняр и е токсик плеер. И просто се дразни с всички. И аз просто убих приятеля му. Бях на 4 сърца, защото бях преди това на мисия и ми свърши храната. И той ми вика, ти си в Netherite, такива глупости. Netherite ми беше само честплейта, нищо друго Netherite нямах. На всичкото отгоре енчантите ми бяха някакви никви, той беше Full Diamond и беше на макс сърца, ако не се лъжа, беше изял и златна ябълка. И ми казва, че съм ботка на Minecraft, въпреки че аз съм много по-добър от него на Minecraft. Но да, знаете, педали правят така. Някой ми писа по Viber. Дали да излезем? Добре, ще му пиша след малко. Канят ме да изляза, ама аз съм заспал геймърче и ще седя така. Ай, стига бе! Да, аз съм геймърче, ще седя у нас. И сигурно ще изляза, защото нямам какво да правя толкова много, освен да едитна това клипче. Направо знаете ли ще изляза. Ако искате още подобни клипчета, не забравяйте да се абонирате, за да стигнем догоре на пирамидата. И до другия път.